сервитьорот носи, значи ще е лош. Тоя празник днес няма да се спи, целият салон на крака държиш ти. Гледай ме в очите, нищо не пести, твоята усмивка чисти диаманти. И за теб да дам милиони, пак ще са малко. Да те гледам как танцуваш, става ми жарко. Вдигай чашата високо, нека ни видят, че с теб сме номер едно. Нека ни завидят. Дай ми музика до края, дай ми любовта. Ти си моето бижу, ти си ми съдбата. Почваме 2 по 2, 4. Днес тук сме раздведно удряме. Ази судря ги на едно и всички залягаме до него. Пък Галена гледа ги, стилен лапаки. Оттам Иванка оказва се под спаланка. Сера преска ги, не осъзнава, че до нея е преслава. Чуди се Азис, Илиян успокоява го всякията. Азис удраги на едно и всички зарагана до него. Пък Галена гледа ги, стилен лапаки. Тони Стораро паралията е мрак в БМВ-та. Учи Менделето. Коквато отвън чака, но не бързай хич. Искам да те чувствам, че си истински кич. Баса да ни удря, огън да гори. Нека тази вечер всеки да ни знае.